Аз съм Галина Калпачка и днес ще ви заведа в едни от най-забележителните локации в България. Рилски манастир Свети Иван Рилски е български манастир сред най-значимите културни паметници в България. Символ на страната, включена в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО, разположен в югозападна България, област Кюстендил, община Рила, основана през 10 век от Свети Иван Рилски, чудотворец. Сегашният манастир се намира в близост до село Пастра, недалеч от мястото на първоначалното му изграждане. Това е най-големият манастир в България. Светия Александър Невски е православен храм, паметник в град София. Разположена на площад със същото име. Църквата е проектирана и закрадена в периода 1882-1912 и през 1955 година е обявена за паметник на културата и с национално значение. Включена е в списъкът на 100 национални туристически обекта. Архитектурно-исторически резерват Старинен Пловдив, известен още като Стария град, е разположен върху 3 от хълмовете на Пловдив – Небеттебе, Джамбастапе и Таксимтапе. Той е формиран вследствие на непрекъснатия живот в град в продължение на векове от преисторическия до наши дни и съчетава с себе си духа и архитектурата от античността, средновековието и българското възраждане. Старият град е една от най-популярните туристически дестинации в Пловдив. Белоградчишките скали са скални форми в западния предбалкан, в област Видин и област Монтана. Обявени са за природна забележителност през 1949 година. Включени са в списъка от 100 национални туристически обекта. Включени са в Червената книга на България като уязвимо природно местообитание. Велико Търново е град, намиращ се в северна България, център на едноименната област. Градът е столица на Втората българска държава и на княжество България в периода 1878-1879 година. През средновековието носи името Търновград, като постепенно става известен с наименованието Търново на 27 юли 1965 година. Пред него е добавено Велико в чест на славата на града по времето, когато бил столица на Втората българска държава. Благодарение на богатото си културно-историческо наследство, Велико Търново е важен туристически център. Седемте рилски езера е група езера от следников произход, разположени в планината Рила. Това е най-посещаваната от туристи езерна група в България и един от 100 национални туристически обекта. Езерата се намират в северо-западна Рила и изземат в долнатини по склона на планината, като отделените езера са свързани между си чрез малки поточета. Езерата имат интересни имена – Сълзата, Окото и Бъбрекът, Близнака, Трилистникът, Рибното и Долното езеро. Несебър е курортен град в югоизточна България, разположен на брега на Черно море. Градът е един от най-древните градове в Европа, възникнал преди повече от 3200 години. Полуостровът на Несебър, древният град Месембия Понтика, е населен преди хилядолетия, в края на бронзовата ера. Старите траки го наричат Мелсамбре, което означава град на Мелса. Легендарният основател на населището Месембрия има две удобни пристанища, южно и северно, където и до днес се намират множество останки от древни плавателни съдове. Банско е град в югозападна България, в област Благоевград. Градът е известен зимен курорт. Банско се намира в подножието на Северен Пирин на 927 метра над морска височина. Близо до града започва националният парк Пирин. През Банско протича река Глазма.
Банско е известен със своите ски писти и с добре развиващият се спа туризъм. Това беше всичко за днес. Живейте, пътувайте и мечтайте!